Искате да подобрите енергията си, искате да получите много повече виталност, да възстановиме кръвообращението на мозъка, да възстановиме кръвообращението на крайниците ни, да подобриме и да усилиме образуването на нови съдове, малки капилярчета, които практически след определен брой процедури започват да се проявяват. Нали? Искаме да се възстановим след травма, след умора, след физическо претоварване. Или да подобриме невралната функция или мозъка при деца, които са за съжаление, забавено развитие или аутистичен синдром. Искаме да подобриме състоянието при пациенти с тежки заболявания като онкологията. Искаме да мислиме по-свежо, искаме да помниме повече, искаме да остаряваме по-бавно. Представете всичките тези компоненти от нашето здраве събрани в една единствена посока – барокамера.